съветваме всички звезди да внимават къде и на кого оставят телефоните си, защото те винаги могат да попаднат в ръцете на Николета Лозанова, а съдържанието им да стане достояние на цяла България. Точно както се случи с нейната най-добра приятелка Василка и видеото, което ще оставим без коментар. Освен, че Василка вече не е блондинка и е видимо отслабнала. Кой е най-добрият певец? Аз. Кой е най-красивият циганин? Аз. Кой те обича най-много? Ти. Според много хроникьори и разбирачи на жълтите писания и в интернет, това е поредният ти опит да се разшуми около теб, така ли е? Да се шуми и с това и без това. Дали ще е това, дали ще е утре в други ден с нещо друго, то се шуми. Тя наистина ли е откраднала това видео от телефона ти? Аз не искам и го е публикувала да говоря в предаването си? Повече на тази тема. Аз казах достатъчно наистина. Ако има нещо, то нека се разкаже в нейното предаване, защото наистина е с огромен рейтинг и много повече хора ще разбера, защото те наистина страшно много се заинтересоваха от това версия, нещо, Васко, което тук в студиото на Дневен ред. Наистина не ми се говори за това нещо. Защото ако това наистина не е реклама, ти чувстваш ли се предаден? Чувствам се прецакан, е точната дума. От сестра си, от най-добрата си приятелка. Знаеш ли, на 36 години станах и продължавам да се доверявам на хората и всъщност явно проблема е в мен. Прекалено съм бял и добър. Добре де, как е взела телефона ти в такъв случай? Ами, тя от моите приятелки, от които аз не крия нищо и моите неща, ние имаме общи неща, т.е. чантата е една, като тръгнем на някъде, раницата е една, защото на нея постоянно и тежат нещата и буквалния смисъл аз и нося чантите. При нас няма мое, твое, нямаше. Не знам, вече може би има. Истинско ли беше приятелството ти с Николета? И това предателство ли е от нейна страна? За мен беше истинско. Това, което тя направи, аз си мисля, че тя беше подведена от главния си редактор. Не мога да твърдя нищо и нищо не искам да казвам, но мисля, че може би той така я укрилил и казал спокойно, нищо няма да стане толкова. Поне аз така си мисля, не казвам, че е така. Но те са си близки и мисля, че някой от редакторите там е довършил работата. Колко висока трябва да е цената на рейтинга, Васко? Ами явно рейтинга е най-важното нещо. И аз също съм работил в телевизия и знам какво е. И знам в слушалката как моят редактор ми казваше да прецакам някой от гостите, да ги обидя, да ги нараня, да ги злепоставя, да ги принизя. Аз винаги отказвах. Аз не мога. Не мога да карам хората да се чувстват неудобно и кофти. Но има хора, които... Има ли вариант да се сдобрите с Николета? Много ми е прясно всичко. Не знам. На този етап е хаос главата. Наистина, и защото от всякъде звънят, интересуват се, питат хората. Страшно много взеха да я нападат. Стана ми мъчно за това нещо. Но мисля, че тя не стои сама за това нещо. Мисля, че цялото и предаване поверително от ЕНЕЛ... Има пръст в това нещо. Чувал ли си я след този случай? Липсва ли ти? Не ми липсва. Писали ли сте си? Не. През трети хора предавали ли сте си някакви думи? То цялото предаване стана за този скандал. Сега аз нямам време да си разкажа за новите песни. Кажи ми това и последно, няма да те питам повече. То, дали си липсвам или не? През трети човек дали сте си говорили? Не сме. Не помня, с много хора говорих последните 24 часа на тази тема. С всички вестници, с всички списания. С никой не коментирах тази тема. С никого. Със сигурност тя в момента ни гледа. И защо? Сега тук ме... Какво би я попитал? Тук от камерата на прекалено е драматично. Не, смисъл, не обичам такива неща. Аз ако има нещо на нея, ще си кажа. И това, че аз поделям в момента тук, го правя, за да не те обидя теб, защото ти не спираш да ме питаш за това нещо. Аз знам, че то е доста интересно, но аз наистина съм дошъл заради това нещо, да ти го подаря. Добре, нека да говорим сега тогава за албумът ти, тъй като една от песните «Хей, момиче» от последния албум от този Азис 2014 е посветена на Николета, така ли е? Да, определено тя участваше в написването на текста, защото
Да, Саша, не сега не разплачете с тази песен. Чувана е песента. Тя участваше страшно много в текста и искаше много държеше да се пее за плачещо момиче. Надявам се сега да е... Не знам, нищо не да кажа. Кофти ми е. Как ще продължиш това равенство, Азис плюс Николета? На какво е равно, Васко? На живот. Живота продължава. Живота си е... Със или без Николет? Да. Обвинявате, че си доста лицемерен, че много често сменяш приятелките си, говоря за най-близките ти приятелки. Не, я не съм. В случая, така ли е? Аз нямам причина за това скарване. Вината не е у мен. Пак казвам, мисля, че вината не е в нея. Ох, та песен. И така, разстройвате и ти да не ми е хубаво, да, не ми е хубаво. Добре, ти добър приятел ли си? Аз съм истински приятел, искрен. Аз към хора, които обичам. За такива говорим, разбира да. Се, какъвто е случай с Николай. Със сигурност, извинявай, ти също имаш компромати спрямо нея в твоя телефон. Би ли ги показал някъде, имам, си ли ги дал? И сега ме подсети за първи път, да. Имам, но те не са компромати. Например, аз им я снимам по пижамка и по нощничка. Нещо, което сме гледали в предаването ѝ. Да, и например има снимки, които тя не си харесва. И ми е казвала: Василки, веднага ги изтри. И аз в суматохта не съм ги трил, защото аз не мога да изтрия всичките снимки. Те са към 2000 само нейните в моя телефон. Извинявам се, че съм с очила, защото имам кръвоизли в окото и съжалявам. Това е причината. Да. Забравихме да кажем в началото защо. Исках да те попитам, би ли разкрил много съкровени нейни тайни на съослушание? Не. Дори и в този момент? Не, никога не бих я предал. А какво ще стане сега с вашето трио ти, Николета и Ванкоена? Какво е бъдещето на това приятелство? Ами да направим дуо с Ванко или пък... Това сте го правили. Да, имаме дуета, включене в албума. Искам да сменим, ако може, темата. Разбирам, че е много готина и че в момента се говори за това. Едно не разбирам, защо ти трябваше да си правиш селфи видео с толкова непристойни неща като това? Непристойни? Ти нямаш ли подобни видеа? Аз може би имам, но не ги показвам по този начин. А аз как ги показах? Искаш да кажеш, че... В един прайм тайм. Да, в един правил тай. Аз съм сигурен, че почти няма човек в България, който да няма порнографска литература в телефона си, и то свързана с него. Лично с него, с части от тялото му, нали, други селфита, в които те практикуват разни неща. Наистина ли мислиш, че е непристойно? Аз мисля, че много, когато ти е хубаво с някой, си се снимаш и го показваш на приятел, с който искаш да споделиш радостта, защото не мога само да говорим за дрехи и мода с Николета, защото ми дойде до тук. И имаме и някакъв личен живот, който си го споделяме. Добре, да е, за малко хора в България може да се каже, че са скандални, но за теб пък скандала е като корона на главата ти през целия ти живот. Това е сигурно, защото спия с хора от собствения си пол. Не мога да си обясня защо продължава това. Само за това ли е, Васко? Ми най-вероятно и заради смелостта ми, може би да се снимам с тях. И да не го крия, да не го правя тайно, да не го правя по тоалетни, да не го правя по квартири, по хотели. Но ето, в същия момент казваш, че скандалът ти отива и когато снимаха дъщеря ти в един ежедневник преди няколко дни, да. Ти избухна на рога журналистите, да. Дори ги прокле. Да. Не смяташ ли, че това може да ти се върне? Ами, ако нещо случи на детето ми, то значи се, смисъл то, нали, заради тази статия, която излязла някаква, То достатъчно ще ме е наказал Господ, така че се тая. С уважение към теб сме заличили образа на Рая, да. 7-годишната Рая, но пък ето и изрезка от сайт. Не това, изрезка от вестник, може би. Азис прокле вестникари. Толкова ли силно можеш да го направиш? Защо е тази агресия? Това са думи. Знаеш, че без журналистите, без жълтата преса, вие също Ема не желая моята дъщеря да участва в тези мои номера, игри, начин на живот. До такава степен ли те разкостиха, Васко, за да посегнат и на най-милото? Да, според мен. След като са тръгнали в мола след нея с професионални фотоапарати, те вече наистина
Те наистина преминаха една граница, в която вече всичко беше, всичко е забавно, смешно, да, ние сме голи, ха-ха-ха, ние сме красиви с татуировки без. Но вече, когато посегнеш към детето, това е сякаш да ми влезеш в къщата без да съм те поканил. Ще следиш ли вестника? Това ли е най-лошото, което са писали за теб? Не, това е несериозно да се съдим за подобни неща. Според мен, знам, че много хора казват съди ги. И какво, като ги осъдя? Нима ще спрат да снимат хорските деца? Няма да спрат. Просто ще си направят страхотен пиар на броя. Как живеят децата на известните у нас? Би ли ни разказал как живее Рая? Няма да я показваме, но пък това, което правите с нея в свободното ви време. Да, Рая в момента е на морето. С майка си, с двете си кучета, има си два мопса. Колко деца може да похвалят с два мопса? По цял ден тича след тях, дърпи ги за опашките, носи ги, един е по-тежък, другия е по-малък, Холи и мопси. Холи е момиченци, е черна, кръстена е на Холи Бери, заради цвета на козинката. Щастливо дете, предстои училище, обичаме, звъни ми по телефона да ми го каже понякога, става ми много хубаво, не ме нарича татко, за нея съм Васко. Никога не ми е казвала татко. Аз не знам какво е всъщност някой да те нарича татко. Със сигурност е хубаво. Ти ли не искаш тя да те нарича или? Не ми е важно как ще ме нарича. Аз не държа на тези неща. Важно е, когато ме погледне в очите, аз да виждам това, което виждам в момента. Аз виждам една любов, една лудост, която ме обзема, когато я видя. Казваш, че обичаш безпрекословно, но би ли показал този клип, който видяхме преди малко? Да, аз не виждам защо трябва да крия, че аз обичам дадени хора. На тази крехка 7 годишна възраст, Васко, преди да е тръгнал още на училище. Добре, а ти искаш на 10 години, тогава да й дойде изведнъж. Тогава шока ще е по-голям. Колкото по-от малък човек свиква с тези неща и се казва, че те са нормални, това не са незаконни неща. Смяташ ли, че хората, които в момента ни гледат, те разбират какво говориш? Смятам, че не ме разбират. Тогава да спра да говоря. Смятам, че не ме разбират, но смятам, че го гледат този клип.